Точно една година измина от предишната ми среща с една от най-вълнуващите машини, които съм карал, и определено най-бързата машина, която съм карал, независимо дали на 2, на 4 или на повече колела. Става въпрос за ексклузивният BMW S1000 RR. Просто не можех да си представя, че може да има нещо по-бързо от това, докато BMW не представиха новото поколение, второ на този изключителен мотоциклет през тази година. Този мотоциклет няма нито един компонент, който да е еднакъв с неговия предшественик. Абсолютно всичко е различно. Двигател, рама, окачване, дори спирачки. Двигателят продължава да е с обем от 999 кубически сантиметра, но неговите конски сили вече не са 199, а цели 207. Въртящият момент е 113 Нм. Двигателят обаче има така наречената Shift Cam технология. Тя има променлив ход и в различно време за отваряне на смукателните клапани на двигателя в зависимост от неговото натоварване. Много сложно технически звучи, но в реалността това се изразява в гарантиран въртящ момент над 100 Нм в огромния диапазон от 5500 до 14500 оборота. Тоест, този мотор е станал още по-вървежен, ако мога така да кажа, от предишния, и още по-отзивчив и много по-еластичен. Може да го карате, което не е много типично за спортните мотоциклети, на висока предавка с по-ниска скорост, и като навиете гъста имате изобилна, направо изненадваща тяга. Което го прави много по-удобен за неспортно каране по нормални пътища и много по-пригоден за града. Когато става дума за BMW S1000 RR, аналогията веднага е с неговата изкривена асиметрична предница. Виждате, при новия модел предницата е абсолютно симетрична, но въпреки това въобще не изглежда по-малко зверска. Нов акцент в дизайна са и мигачите, които вече са интегрирани в огледалата. Огледалата са твърди и неподвижни, като ги регулирате само с тъкалцата мърдате. За първи път BMW предлага M-пакет, познат от автомобилите, при мотоциклетите. В случая това се изразява в ето тези джанти, които са от чист карбон. Този мотоциклет като цяло е олекнал с 9 кг в сравнение със своя предшественик и стандартният тежи 197 кг, зареден с всички течности. Този, благодарение на M-пакета, тежи 193,5 кг. Това е изключително ниско тегло, а благодарение на тези карбонови джанти, които са много по-леки, се намалява жироскопския ефект на мотоциклета и така може да лягате много по-уверено в завоите, дори когато сте дали газ, защото силите на жироскопския ефект ви изправят много по-малко, благодарение на това, че олекотяването е ниско долу на асфалта. Тези олекотени карбонови джанти имат наистина огромен ефект. Сега мене ми звучеше малко странно как така намаляват жироскопския ефект. Какво означава това, като дам газ не се изправя мотора ли? Напротив, изправя се, но е много по-лесен да се наклони. Няма съпротивление, няма тежест отдолу. И така можете дори с газ да взимате страхотно леко завоите. Също както своя предшественик, и този е едно технологично чудо. Доста е надграден в сравнение със своя предшественик в това отношение, до толкова, че може да накара абсолютно всеки да се почувства като Валентино Роси. BMW
правят така и с колите си. Някакви абсолютно извънземни възможности при спортните модели, както тук, така и при автомобилите, които са толкова лесно достъпни и толкова измамно лесни за каране, че започвате да се чувствате, да си казвате, аз съм станал много добър. Не е така, не сте вие много добър, моторът е невероятно добър и позволява дори и хора, които като мен, аз не съм от най-опитните ездачи, да могат да се насладят на невероятна динамика на две колела. 207 конски сили на две колела звучат много стряскащо, но докато го управлявате няма абсолютно нищо стряскащо. Толкова предвидимо пътно подведение, толкова добре дозиране на електронната газ, на изключителните нови спирачки. А за завоя няма какво да говорим. Помислете си как искате да завиете, да се наклоните и вече сте го направили. А който пък има по-сериозни умения, просто може да направи чудеса. Част от пакета M е нова система на електрониката, която освен стандартните режими за езда, които предлага всеки един RR, те са за дъжд, за пътища, динамичен и състезателен. Тук имате и 3 режима, наречени Race Pro. Във всеки един от тях може отделно да нагласите всеки един компонент по-отделно. Може да нагласите колко спирачно усилие да прехвърля ABS-а, когато използвате предната спирачка към задната. Какъв въртящ момент да имате на ниските предавки. Колко да ви е силна двигателната спирачка, щом отпуснете газта. Колко да ви се намесват системите за traction контрола. Колко да ви се намесва системата за wheelie контрола, да не се вдига предната гума при ускорение. Колко да се отлепя задната гума при интензивно спиране. Просто и всяко това нещо се контролира в няколко нива. И всеки един, който наистина знае какво да прави с този мотоциклет, може да го настрои по перфектният начин за себе си и то в 3 отделни режима. Всеки от тези 3 режима контролира индивидуално, за да може да си ги настрои за пътя, за пистата и за където си реши. Нито един път тази машина не ме е поставила в някакъв риск. Нито един път задното колело не ми е поднесло. Имате тонове сцепление, тонове. Докато си мислите, че сте бог зад ръкохватките, си помислете за огромният инженерен екип, който е създавал този мотоциклет и е премислял всеки един детайл по-отделно. За да ме разберете какво имам предвид, ще ви покажа ето това нещо тук. Забележете какво пише на спирачните апарати. Предишните бяха Brembo, най-именития производител. Този път BMW разработват спирачките сами, отказали са се от Brembo, на Brembo са доверили само спирачния диск и причината за това е да постигнат това невероятно прецизно дозиране, което да отличава този мотоциклет от всички останали. Предишните бяха невероятни, много директни, много бързи. Стиснете ли ги и веднага лепяха. Тези позволяват малко по-прецизно дозиране. В първи момент, който ги хванете, не ви коват на място, но започнете ли да ги стискате по-интензивно, спират изумително. Парадоксално, но за задната спирачка от BMW продължават да се доверяват на Brembo. Значи представете си за колко финна и изпипана настройка говорим. М-пакета включва и ново опционално окачване, което е електронно и регулируемо. Има така наречената DTC система Dynamic Damper Control. Окачването също е ново, то вече е на фирмата Marzocchi. Задното регулируемо окачване също е поверено на Marzocchi и може да бъде настройвано в много различни степени. М-пакета включва и тази доста по-осигуряваща сцепление с задните ви части седалка, която е сравнително удобна, изненадващо за толкова спортен мотоциклет. Новата рама на мотоциклета е позволила да се оптимизира резервоара и юлеите за вашите колене, които правят стискането още по-удобна и позицията за езда още по-спортна.
Може би много съществена новост в технологично отношение. Ето този 6,5 инчов цветен екран. Той има безброй възможности за настройване. От тук се влиза в менюто. Може да свържете смартфона ви чрез една апликация и чрез него с Bluetooth да използвате да слушате музика през каската, ако каската ви позволява, или да прожектирате навигация тук на този екран. За спортен мотоциклет това е изключителна екстра, защото го прави доста по-използваем на шосета и за пътувания. Имате и това спортно меню, в което може да променяте изгледа на оборотомера. Виждате тук, тази скала ви показва в какви проценти са се намесвали докато яздите системите за стабилност, т.е. колко са ви спасили от поднасяне и падане. Този ъгъл тук показва ъгъла ви на наклон в завоите, доколко сте стигали, и тук ви показва спирачното усилие. Също така можете от тук да си засичате време за обиколка. Ето от тук регулирате нивата на намесата на тракшн контрола, т.е. има 7 степени, имате още круиз контрол. Изобщо доста високотехнологичен мотоциклет, който е станал много по-добър на пистата, но и много по-удобен за пътя, което е парадоксално, и е станал по-бърз във всяко едно отношение. В общи линии заключението ми ще бъде като за предишния RR. Това е най-бързата машина, която съм карал през живота си, но тази е по-бърза от предишните. На пазара има по-мощни мотоциклети. Мисля, че серийни спортни мотоциклети са 5 на брой. Но като скорост фактическа на пътя или на пистата, от BMW са готови да влязат в спор с абсолютно всеки един от тях. И дали ще има по-бърза серийна машина в света е въпрос на, може би, задкормилното устройство предимно. Вижте още тестове на страхотни машини на skorost.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, не забравяйте да се абонирате за канала на skorost.info в YouTube, където ви очакват още страхотни видеа и може да видите и видео за предишния RR, да направите сравнение. Има ни и в Instagram, може и там да ни последвате.